Контактът, отговорът е книга сбор от спиращ дъха трилър и научно популярна част търсеща отговор на куп важни въпроси за Вселената и света в който живеем. Като двете книги могат да се четат независимо една от друга, а на места в контактът ще попаднете на бележки с препратки от отговорът, където може да научите повече по темата. В контактът ще попаднете сред мистериозни видения, дата машина, загадъчни сигнали от космоса и древни тайни, в които са замесени НАСА, Пентагона, учени и правителства от целия свят. А докторът по астрофизика Даниел Ащен ще бъде на път да разкрие тайните на Вселената, физиката и на нас самите. Книгата Отговорът пък започва с магистърската дисертация на авторката Людмила Филипова на тема Тъмна енергия и еволюция на Вселената, която тя решава да публикува след засиления интерес на своята публика към научната и е работа. В контактът Отговорът е оригинален и приковава вниманието сбор от романи научен труд, който ще ви даде куп отговори на безкрайно любопитни въпроси за Вселената, хората, Бог, извънземните и всичко нова, което ни очаква в бъдещето.